20 метра. Малко е. Как малко е? Види са пък, че преди малко... Добре, в името на Исус Христос те молим, Господи. В името на Исус... Даве, има. Има, да. Нека да бъде изравнено. Ето, той расте, сестра. Той расте. Благодаря ти, Господи. Изцели гръбначния стълб, изцели прешлените, изцели дисковете. Ето, виждате как расте, нали? Виждаш как расте. Дисковете, прешлените, гръбначния стълб и този ляв крак, заповядаме да порасне и да стане дълъг колкото десния крак. Стана, да. Изравни се. Айде още малко за всеки случай. За всеки. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти. Благодарим ти. Я? Да. Слава на Бога. Е, сестра, равен е. Айде сега да видим. Сега да видим. Сега я ходи да видиш. По-добре, да видим. Я да видим сега, кажи. Айде, после се спокойте, спокойте, по-добре. А левия крак въобще не може да хвата. Въобще смой да бих крак бих много гледа. Я тичи сега, я тичи. Тичи да видим как тичиш. Пораста, пораста и този пораста. Слава на Бога. Имаше ли някой друг? Или си сестра? Я за тебе не сме ли се молили? Какво става?